как се чувстваш на турнира по плажен волейбол на Holiday Heroes? Страхотно, такива инициативи винаги трябва да бъдат подкрепени, защото го правим с една единствена цел, каузата да помогнем на хора в затруднено положение. Също успяваме да си направим един празник всички хора, които са тук, за което съм благодарен, че съм част от екипа на Holiday Heroes. А каква е твоята роля? Виждаме тук пише доброволец. Какво правиш в днешния ден ти? Като цяло помагам на отборите да бъдат с по-приповдигнато настроение, така да го кажем, и ако имат нужда от някакви съвети, да ги посъветваме за играта, макар че те се справят доста добре и нашата помощ не има нужда. Какво е нивото, което виждаш ти при твоите отбори? Има отбори, които демонстрират едно доста сериозно ниво, което аз не очаквах, признавам си. Би ми се искало да видя какво ще направят по-напред. Какви са съветите, които им даваш при това положение, така че да подобрят играта? Не мога да ги знам, тайна са. Пазиш ли ги за другата година, нали? Със сигурност и за тези, които са ми по-симпатични. Тази година определено, за разлика от първите две години, отборите се подготвят определено сериозно. Аз даже говорих с някои от момчетата тук, те казаха, че поне един месец в момента, в който са записали, са ходили малко на плажен волейбол, нали, за да не се излагат. Отбора на Nestle е доста добре подготвен, печелът до сега, не знам дали имат загубен финал на Holiday Heroes. Методи като посланник на каузата ни, така да се каже като посланник на доброто, каква е причината, какво е това, което те връща всеки път към каузата на Holiday Heroes? Защо толкова всеотдайно вярваш в нас и ни помагаш? Ами, общо взето, самия начин на събиране на средствата чрез спорт за нас е доста, така да кажем, добър и добре измислен и добре подготвен. И като гледам и с организацията се справяте всяка година все по-добре и по-добре. Така, похвали ни. Наистина е много добре фирмите чрез спорт да помогнат на хората, които по една или друга причина не могат да празнуват както трябва тези наистина красиви празници. И мисля, че така и показват на останалите хора, че спорта наистина води до нещо добро. Евгений, какво е настроението на днешния турнир? Горещо и бойко. Не, според мен се забавляват много всички участници в турнира. Някои са доста амбицирани, други си личи, че са дошли просто за да подкрепят каузата и да се включат в тази... да помогнат с каквото могат. Но като цяло мисля, че всички се забавляват много, което е най-важно. Отборите стават все повече и повече, самият турнир се разраства все повече и повече. До година ще ви дам едно предложение. На Копа Кабана има едни такива поредици от около 20, 30, 40 волейболни игрища за плажен волейбол. Така че може да го дам като вариант. Решихме. И до година ви подкрепям.